Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 Online Dead Games. Това е Dead Match. Между другото, исках да снимам на мод. Но какво става, хора? Включвам... Инсталирам модовете. Половин час инсталирам тъпя мод. И накрая какво да стане, освен да не тръгне. Сад на макс, просто откачих. Та просто видях един готин Dead Match, който е Dead Games. Където ще бъде, мисля, че много готино. Имах още няколко опции за други Dead Matchове, но реших просто да включа този. Както виждате, обаче ще бъдем 3 на 2, защото явно другите ги няма. Така, сега време е да ги намериме. Тук горе има нещо. Леле, мале! Кото и място! Хора, тук има такива! Лад, какво прави то тук разбит? Леле, hello my friend! Така. Ще бъде малко трудно да ги намираме, защото... Леле, мале, с тоя брониран прозорец, брат. Освен да ти спукам гумите, аз не знам какво мога да направя. Всички по петите му! Така. Тук има RPG. Чакайте. Аз ще ти разема RPG-то. Край, ние губим 1 на 0. То спич. What? Леко прелетях аз. Е тук горе, е тук горе, е тук горе, е тук горе. Така. Да. Браво. То няма никой в колата, бе. Аз съм бил много умен. Този път взимаме малко по-тежка фак, стига толкова. Езика ми се плете достатъчно пъти. Добре, бич. Тук трябва да има RPG. Ай, хора, натри, как ще е по-лесно? Ако просто някой се качи... Бум! Кво? Кво? Брат, ти сериозно ли оцеля? Този път нямаше шанс. Искам да скача на някой на колата, отгоре му. Абе, хазарт е, не така, бе. По-бързата реакция винаги печели. Чувам таратайка! Ау! Yes! Самоубих се и ним даде кил май. Така... Ядеме сега тук какво имаме, приятелчета. Имаме RPG, имаме и други оръжия. Трябва някой да ме качи, защото така ако вървя... А! Брат! Ела, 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 браво, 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 монстър, браво. Леле, брат, I love you. Давай. Let's do it. Ей, сега направо ви разказахме играта. О, брат, той е с базука, бе. Един кил. Време за втори, трети, четвърти и easy win. Така, време да търсиме мишките. Аз си чичу монстър чу. Ужас. Абе това... По-далече не може ли да се гледа? Леле, брат, нали знаеш, аз мога да спадна? Килстрик! Чудовището е тук! Хора ще ги... Там. You are... The power player, или там каквото изписа. Не могат! Защото... Хората не играят тим... Не правят тим урка, ама ние сме трима, ама...
Хазарт ти нищо не прави, аз направих всичко с My Friend Monster. На лов за мишки. Подуши ги, брат. Добре. Това не е хубаво. Това тук, бе. А, така. Я, бе, хазата е, пречи ли, брат. Ние си вършим работата перфектно. Най-добрите наемни убийци. Който иска 10 кинта и убиваме който искате. За повече информация долу в описанието. Ебавам се. Долу в описанието може да намерите просто линкове към всичките ми социални мрежи. За всички, които не знаят, хора, Инстаграма ми е долу, Фейсбука. Освен това, в описанието на канала може да намерите и личия ми Фейсбук, който желае. А сега... Аз го убих дори на дол с главата. Брат, лошо ми е! Задушавам се, брат Георги! Ай, пич, аз просто напускам. Не знам какво да прави. Мистер Монстър. Горе-долу ни уби. Ох, той си там някак. Не, не! Хазарте! Мошенник! Ла-ла! Вау! Ужас! Ended you. No! He ended me in my life. Добре. Все пак 10 кила на 4. Само с моите килове печелиме, то няма нужда от повече. Брат, дай да направим още едно такова комбо. Аз така ги къртя. Аре, хазарте! Брат, вярвам в тебе! Ти си хазарта пауър! Докажи! Аре, брат, той е с оръжие. Бегази го. Остави ми го. О, я. О, кола срещу кола! Брат, чакай! Продупчете го! Нахранете го! Оу! Аз го убих. Отново. 13 кила. Поредното доказателство, че сам ги бил. Уинк, уинк. Ай, хазарте. Знам те, че си добър шофьор, моля те, не ми го показвай. Ооо, той се прави на... Драйвер! А, чакаме, той нали беше? What? Той е вътре, пише ми, че е вътре? Аз той вътре видях, че го убих, ама не знам защо изписа, че той... О май гад. Best feel ever. Браво, монстърчо. Браво е, брат, натръшка ги, бе. Така се прави. Let's go, let's go. Rush B. Доволно, кил за кил. Ние станахме 20, аз съм с 15. Не, оставете ми ги. Еле, бате монстър е, браво, ти си велик, брат. Брат, давай, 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 давай. О, бързо, пали! Нани, нани, бебе, успахаме на той чудо. Ой, май монстър че умря. Време е. RPG Power. Турбо Пауър, бум! Бум! Разцепвация! Брат, не си мисли, че става кола на ваше ви се получи. Само на нас се получава. Ужас! Два пъти подред да кликнах клип, това не ми се беше случвало. Уля-ла, ля-ле! 9 кила на 17. Изи! Аз съм бати кривия. Ау! Не! Не са ли те учили, брат, да не закача човек, който си пие от... не от кръвта, да, ама от водата става.
поемането. А, брат, че съм убил, брат, че те гръмна. Не, директно те гърмя. Абе, брат. Та кола, 1000 пъти я стрелнах, бе. Та спивам много здраво, бе, брат. Съжалявам, но времето ви изтича. Асистет. Раш, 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 раш. Убихаме. Пълен ужас. Аз съм с пистолетч. 19 кила. Оу, и тия пичове ли са зле? Единия пич си ги има убийствата. Браво, брат. О, я, матч уинър, мост валуабъл плеер, аз, много ясно. Обжектив комплит. Супер. 10 000. Изи. Все пак не забравяйте, че ние имахме числено преимущество, така че може би победата беше ясна, но все пак те се посараха. И хора, това ще бъде всичко това видео. Ако ви е харесало, мога да го харесате, оставите при един коментар и разбудите за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си на следващия клип. Чао!